Здравейте на всички, на които им е интересно как се правят ето такива чашки с снимка или с надпис. Сега ще ви покажа как става. Избрах за типа чашка с дръжката C. Лично на мен тя ми е любима и е по-интересна от стандартните. И ще я направим с ето този надпис. Тъй като изображението се отпечатва огледално на чашата, затова не можете да го прочетете в този вариант, но ето така от задната страна прозира. Но най-добре ще го видите, когато го направим върху чашката. И след това мисля тази чаша да я направя като подарък за един от вас. Така, вече съм предварително приготвила и изрязала листчето. Важно е да се сложи пропорционално на чашата, да няма разминавания, защото така както се сложи, разбира се, така и ще бъде отпечатано. Мен много не бива по тази част, но се старая максимално прецизно да го прилепим. Така, мисля, че за момента горе-долу е добре. Имаме специално тиксо сублимационно, което аз предварително съм нарязала и съм си подготвила на една друга чашка. Така е по-лесно, особено ако има повече чашки за правене. Залепваме в двата края. Достатъчно е дори само по едно парче тиксо в всеки от краищата. Така. Сега е време да включим машината. По принцип е хубаво да се включи по-рано, за да загрява. Машината я взех за около 200 и няколко лева от Дедал. Ето тук има инструкциите за употреба. Вече ако на някой му е интересно, мога да му ги изпратя допълнително. Аз вече съм я настроила и само изчакваме да загрее. Така, машината вече е загряла, издава един звук малко пищящ, ето го. Поставяме чашата в машината и притискаме. Сега този бутон се стартира печенето. Когато изтекат тези секунди, махаме хартията и чашката ще е готова. Секундите почти изтекоха и всеки момент чашката ще е готова за вадене. Вадя я няколко секунди по-рано, тъй като когато станат на нула, машината издава много неприятен пищящ звук. Ето, спираме я. И сега да видим какво се е получило. Супер! Поне на мен ми харесва. Ето го надписът. От тази страна на английски имаме, от другата на български. Ще кача снимка после на чашката и, както казах, ще е подарък за един от вас. Благодаря за гледането. Ако имате въпроси, пишете.